Здравейте, скъпи приятели! Не мога да не възкликна «Мае! Рай за сетивата и душата!» Излишно е да уточнявам, че това е най-хубавият месец от годината, но просто не мога да се въздържа. Надявам се, че всички вие, точно като мен, приемате този пети месец от годината като начало на една цветна приказка. Главните персонажи в нея, разбира се, са цветята. Но нека да поверим главни роли и на песните, на тези, които харесваме всички ние. И така, от съчетанието на двете, на цветята и на песните, получаваме песни за цветята. Вижте колко е лесно. Заповядайте сега с мен в света на тази цветна песен-приказка. Планинска да права, близо до ручи пели, млада снага извисява, явор безкрайно красив. Птиците песни му пея, слънцето люка плете, вятър крила. Чакат звездите, яворе, яворе, сирени хубав расти. Рожба в люка люле, топлата майчина тлан, песен приспивна му пее, песен за оня вълкан. Слънцето чакат звездите, яворе, яворе, силени хубав расти. Силен и здрав да расте.
Обзети от пролетна еуфория с аромат на цветя, ще продължим и в следващите минути в песни за душата. Подаряваме ви тези 15 лалета. Моя глас, защо смутен стоиш насреща? За теб съм само песен аз, а може би и още нещо. И слуша всеки мой концерт, на място все у теб заето. Средата на 15-ти ред, в ръце с 15 лалета. 15 лалета, 15-ти ред, и мястото заето на всеки мой концерт. Лалетата прекрасни, цветя на обичта, на мен ли ги поднасяш или на песента? До теб достига моя глас. И още нещо, още нещо. Така ли ще ме помниш ти? Така ли аз ще те запомня? Прожекторът страни блести и барабаните се гонят. 15 лалета, 15-ти ред, и мястото заето на всеки мой концерт. Лалетата прекрасни, цветя на обичта, на мен ли ги поднасяш или на песента? Петнадесет лалета, 15-ти ред, и мястото заето на всеки мой концерт. Лалетата прекрасни, цветя на обичта, на мен ли ги поднасяш или на песента? 15 лалета, 15-ти ред, и мястото заето на всеки мой концерт. Лалетата прекрасни, цветя на обичта, на мен ли ги поднасяш или на песента? Тяхно величество цветята. Знаете, те са символ на хармонията в човешките отношения, на любовта, на красотата в живота. Често езикът на цветята се оказва по-красноречив и ние хората използваме именно него. Лалето, например, е благородно цвете. С букет от лалета може да подскажете на човека до себе си, че от приятелството до любовта има само една малка крачка. Хризантемата пък означава надежда за по-добри дни. Нейната нежност и аромат символизират приятелството и любовта до гроб. Thank you.
Печални хризантеми, сега можем да продължим напред с бели ружи. Стане ли дума за цветята, на дневен ред изникват пролетта и любовта. Стане ли дума за любовта, то в съзнанието си ние винаги отъждествяваме с пролетта и цветята. Сега, нека в обятията на месец май и в прегръдките на пролетта да чуем една от най-популярните песни в жанра на старите градски. Бели ружи, нежни ружи. Цъфнали са на прозорец. А случайно оттам мина. Разболях се, кът ги видя. Не ще мина веч от тамо, ще цъфтят ли, аз не питам. Сън сънува
тези ружи. По-добре да ги не виждам. Сън сънувам тези ружи. По-добре да ги не тъжен ден, камбани бият. Не се жени, моята мила. Дали от очи черни ще да блеснат две сълзици. Само веднъж ружица в тях, само веднъж сърце страда. Кажете и докът умра, само нея аз ще любя. Кажете и докът умра, само не бели ружи, нежни ружи. Песни за душата продължава. Темата остава същата – цветята и техните послания. Не бихме били по-изчерпателни, ако пренебрегнем цветето на любовта – розата. Ето защо продължаваме с песен за розата. Казват, че червената роза е символ на духовната красота и с цвета си говори за страст и силна любов. Да видим дали наистина е така. Откъсни.
пълна чаша би снасла, че няма да си вечно млада. И пълна чаша би да си вечно млада. Една целувка дай в уста, докат премине любовта, и пълна чаша и с наслада, че няма да си вечно млада. И пълна чаша би с наслада, че няма да си вечно. Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Шестото издание на шампионата ще се проведе от 8 до 12 юни 2017 година в град Хисаря, България. Според нивото на представеното, участниците ще получат златни, сребърни, бронзови медали, както и оценки за класиране в световната ранглиста по фолклор. Големият победител и носител на званието абсолютен балкански шампион по фолклор за 2017 година ще получи чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! 13-ти международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. От 21 до 26 юни 2017 година в прегръдките на Странджа планина и на брега на Черно море хиляди изпълнители от стотици фолклорни колективи ще имат възможност за творческа изява. Еврофолк Черно море е част от музикални празници Еврофолк, провеждани под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте! Рамките на днешната ни цветна среща намерихме време и за една песен за любимият ни месец – месец май. Станете част от тази история в оная тиха майска вечер. Оная тиха и лунна майска вечер, когато всичко спеше славеца. Оная тиха и лунна майска вечер, когато всичко спеше славеца. Погазва в твоите нежни сладки устни, почувствах чара на любовта. Погазва в твоите нежни сладки устни, почувствах чара на любовта. Thank you.
Много песни за пролетта и цветята, сега смятам да завършим с още една пролетна песен. Така ще затворим рамката на днешната ни среща, приятели. Преди да се разделим, искам да ви пожелая живот като в цветна приказка. От мен Миглена Хаджипенчева. Довиждане! Ты на ми приспи стыдно.